Стругар мръсен! Стругар мръсен, майкича! Мразиш, жадо ме! Тъ, намаза ти се душичката! Намазва ви се душичката от всичките! Хубаво ви се намазва! Ей, тук ви се намазва! Намаза ти се, който има нещо да не каже! Който има нещо да не каже! Който има нещо да ме каже. Господ ме дал в две ръки да се бахта. Ще праскам наркоманчета. Да не ми се мяркат пред очите. Мразя наркомани, които пушат трева и шмъркат бяло. Да стоят надалеч от мене, защото... така. Така. Една пука запълни в моя дядо. Можеш да покажеш правилния път на човек, но и да го караш на тръгни по него. Ясно ли те? Ясно ли? Аз не съм Наско Пенев. Няма се дразни с него, защото и там ще изтокати. Само някой да се раздразни. Сега ще се дразна с Жорислав Ангел. Ще се дразна с тебе. Сега ще се дразна с тебе. Ще идеш бой. Ще идеш бой. Град Хармали. Оттрепа ми най-добрия приятел. Сега искаш да ме отнемеш и дяди. Искате да ме отнемете семейството. Искаш да ме отнемеш семейството. Искаш да ме отнемеш семейството! Йоанчо! Красител! Йоан Красителя! От град Хаско Орфея. Роден си в град Хаско Орфея. Вземи се ожи за русата, там не ме занимавай. Подигравате с дядо ми. Направо са подигравате с дядо ми, искате да направи, че аз не съм инвалид. Мога да се бъхта. Имам ръки. Як съм в ръките. Имам русти в главата и с краката. Як съм като бик. Нима повалят тривичките ви. Нима повалят цулката на дракона, бе. Нима повалят цулката на дракона. Аз не гледам филми. Искаш да ме отнемеш в моето семейство? Искаш да отнемеш на Беливер семейството? Искаш да отнемеш дяди? Искаш да отнемеш баба ми, Искаш да ме отнемеш? Аз не съм Галин Калчев. На мене ми викат Беливер от твърда вяра. Беливер от твърда вяра. Сега ще се обръсна главата гола. Чиста гола глава. Ще взема бръснача, кръв ще капи. Кръв ще капи, майка ти да еба. Кръв ще капи! Искаш да ме отнемеш семейството ли, красител? Йоанчо, защо мразите дядо ми? И аз знам кой го прави. Стругарче, стой надалече от мене. Мразиш дяди, защото усещам някои неща. Първо най-добрен приятел, после дядо ми. Откачам и град Хармали ще е токате. Димитроград мачка! Радио мачка! Арена мачка!